По информация от прокуратурата става дума за нарушения по проведени обществени поръчки с възложител Община Омуртаг и търгове за добив и продажба на дървесина от Общинския горски фонд в тясно взаимодействие с Главна дирекция Национална полиция и КПКОНПИ. След взети разрешения от съда се извършват процесуални действия, претърсване и изземване на два частни адреса и на три адреса на юридически лица. В изпълнение на разпореждане на наблюдаващия случая прокурор, от Община Омуртаг се иземат документи. Съдействаме на органите, даваме им документите, които искат, и нямаме притеснения за проверката. Абсолютно всички търгове се правят с явно наддаване, който желае може да участва. А обществените поръчки са ни проверени от фонд земеделия, съгласувани са ни и нямаме притеснения. Към момента няма задържани и привлечени към наказателна отговорност лица. Разследването се води под ръководството и надзора на Окръжна прокуратура Търговище. Работата по досъдебното производство продължава с разпити на свидетели.